Привет, скъпи колеги! Климатът се променя, влагата се покачва, а с нея и оплакванията на нашите клиенти. Пърхот, сърбеж и лющене на скалпа. Познато ли ви звучи? Аз имам решение за този проблем. А вие имате ли решение? Аз съм Стефка Зарева, накратко Стефи, и съм консултант на фризьори. С моят 30 годишен опит в сферата на красотата и 10 години в обучението, аз помагам на фризьорите да намерят своите силни страни, да ги развият, да ги усъвършенстват, също така да затвърдят своите технически способности, за да имат повече решения за проблемите на своите клиенти и да станат по-добри фризьори.